Господи, благодариме Ти, че ни събра на вечерна молитва. Събрани сме Отче Святи и правени в името и достоинството на Твоя единроден и възлюблен Син, който е нашият Господ и Спасител. Молиме Те, погледни на нас през кръвта на Исус, през кръста, през жертвата на Божия Агнец и прости ни всички грехове, неправди и беззакония. Молиме Те, помилвай ни, Господи, ние Ти благодариме за тия десетина души, които Ти ги развързал, освободи ги от рак, въпреки прогнозите на медицината. Ние Те молиме да ги опазиш. Сега всички те да бъдат опазени от сатана, да бъдат опазени от лъже учители, лъже пророци, да ги опазиш и от медицината, Господи, да не ги навредат. Молиме Те също така, да изцели съвършено и брат Мирослав, да се стопи това образование, да се калцира това място и той да прослави името Ти и всички останали Господи, които ние призоваваме сега имената им. Моля Те да пратиш ангелите си да ги опазят, сестра Лили, сестра Веселка, сестра Цветелина, Господи, това са хора, които Ти изцели от рак. Благодариме Ти. Слава да бъде ми. Благодариме Ти за Красимир, който преди две седмици или беше тук, или миналата седмица, миналия понеделник. Сега Той е добре, болките са изчезнали. Слава да бъде името Ти. Дай му сили, Господи, да изгори тия книги. Сърцето му е залепено за тия книги, натрупал ги е на двора, но не иска да ги изцери, да ги изцери, за да ги изгори, Господи, за да няма проклетия върху него. Моля Те, помогни му да се оттърси, да отрежи веригата, с която дявола го е вързал за тия книги. Слава да бъде името Ти, молиме Те и за други болни, сега Те молиме, Господи, и за Димитринка. Ние сме се молили преди няколко седмици с рак на лимфите, с разсейки и днеска се обади нейната внучка Илайна Скенер. Разсейките ги няма, ние се молиме за съвършено изцеление на Димитринка. Молиме Те, Господи, да промениш сърцето на бащата на Теодора. Ето, Теодора ни гледа редовно, заедно с нас е, моли се заедно с нас. Молиме Те, промени сърцето му, той е настроен от някакъв свещеник, че ние сме секта, да не ни слуша, да не ни вярва. Ето, резултата е на лице. Ние Те молиме за съвършено изцеление на Димитринката и той да се огледа, да види, че Ти действаш, независимо от това, как се наричаме. Молиме Те, Господи, за Неделко от Италия се обади. Молили сме се преди миналия понеделник за него. В събота се молихме и той изповядва, че е много добре, че се чувства добре, че е освободен от този порок. Молиме Те да благословиш, Господи, съпругата му, дъщеря му, сина му и това момче Иван, Господи, което се е заплело с явно някакво лъждиво учение, 30 годишен, изхвърлила един кръст и една икона и от тогава няма мир, баща му иска да го вкарва в психиатрията, бяга от дома, спи по запустели къщи. Смили си за това момче, Господи, прости му за това мъж, научили са го лъже учители и си въобразяват, че вършат големи работи, сега Те молиме, смили си за Иван, помилвай го, благослови го, освободи го от този демон, мир дай в душата му, молиме Те за пълно изцеление на Неделко. Също Те молиме за всички други наши брати и сестри, пръснати по целия свят, където и да са. Благослови ги, Господи, за брат Петко и семейството в Англия, за сестра Хавина, баща и майка и баба и дядя в Англия. Господи, молиме Те за Методи в Америка, за други наши брати и сестри,
Господи, за брат на Николай в Сингапур, навсякъде където са наши брати и сестри, молиме Ти за брат Румен и църквата в Кипър, братята и сестрите в Кипър, пази ги, помагай им, пази ги от лъжливи учения, от лъжливи религии, от лъже пророци и лъже учители. Господи, слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, Господи, ето чуваме, че се откриват училища в Ловеч, Благоевград, с вероучение. Ние Те молиме тези училища да пребъдват. Благослови тези, които са се нагърбили с тая работа. Пази ги, помагай им. Молиме Те, Господи, да благословиш и уния, които са по болнище долегла, за брат Петър, за Пепи и цари го, Господи. Ето чуваме, че в Русия има много добри резултати на болни от мултиплена склероза. Не се изцеряват напълно, но има много добро подобрение от това лечение. Смили се, Господи, за такива парализирани. Молиме Те за Мариан, дигни го напълно от леглото. Помогни му, Господи, да държи здраво то учение, пълното учение, пълното Евангелие, чистото Евангелие и други като него. Помилвай ги, благослови ги, слава да бъде името Ти. Сега Те молим и за бащата на Ели, благослови го, той е сънувал сън, че две ангелчета или два ангела са дошли и са му казали, че ще бъде и царен. Придай му вяра да уповава на тебе и ти си мощен да бъде, да го и цариш, да го изправиш на нозете му. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, славиме Те, величаеме Те, Свята Тройца, един Бог в три лица, молиме Те за нашите поплът роднини. Моля Те, Господи, и за сестра ми. Молиме Те да я опазиш от лъжи учители, от лъжливи проповедници, които разпространяват разни учения, които не са в синхрон с Евангелието, в пълната чистота с Евангелието. Молиме Те също така за нашите поплът роднини, роднините на бащите ни, на майките ни. Привличай ги към себе си. Моля Те и за Той мой племенник Иван. Ето, Господи, той изповяда пред мен, вярва, че има Бог, но е чел много, чел и от това четене е дошъл до убеждението на лукавия, че Исус Христос е велик пророк, че е роден от Дева Мария, че е умрел на кръста, че е възкръснал, но не е Син Божий. Моля Те да му се откриеш. Всички сънища, видения, откровения са Твои, обстоятелствата са Твои. Директно да му се откриеш, да му говориш на сън. Господи, да му покажеш директно, че Ти си Синът на живия Бог и няма друг. Слава да бъде на името Ти. Благослови ни, остани с нас сега, Душе Святи. Ти ни ръководи, Ти ни дай благодат за схваление, за слушане, за говорене, за молитва. Бъди с нас, Господи. Благодариме Ти за тия чудесни духовни химни. Запявай ни ги, когато сме в отеснение, когато сме болни. Господи, за да бъдем във връзка с Теб, да бъдем във връзка с Святия Дух и да бъдем в общение всички заедно. Благодариме Ти, кланаме Ти се и Те величаеме, Свята Тройце, един Бог в три лица, поклон на святото Ти име. Амин. Той и те пи.
Oh, God.
Sve so kraj.
Прямушула, Горкучия веріння нам страх. Нігде вето чорна серя зграшта, Бог любов помежда сам камен. Віжом там на краста на Голгота, о Ісус за мене наране. моя Біблія сі, стерпікувам її в найтруден час, і воскреснеш Ти живеш мен, Ти говориш війна діла в мен. Звідне белу чудно все розгрешта, Бог з любов побрежда сам ка мен. Бігам там на креста, на Върши Бог чудеса. Амин. За същата страна. Върши Бог чудеса. И сега, и сега. Той е пак същия, както е бил преди. Вчера, днес, всякога. Той остан същия. Ние вярваме това, върши Бог чудеса. Много хора питат ме насякъде света, защо не стават чудеса, както някога. Защото той е същия, както някога. Върши Бог чудеса и сега, и сега. Той е пак същия, както е бил преди. Вчера, днес, всякога. Ние вярваме това, върши Бог чудеса. Трябва своите нужди да кажеш на Христа. Той иска в тебе вяра да има всякога. Той ще ти помогне, ще те освободи. От днес не се съмнявай, а в Него вярвай ти. Върши Бог чудеса и сега, и сега. Той е пак същия, както е. Ние вярваме това, върши Бог чудеса. 809. То се деня, то се деня, който Бог сътвори, който Бог сътвори. Ще се веселим, да се
Апостоли. Докъде Аполос беше в Коринт, Павел премина през горните страни, дойде в Ефес и като намери там някои ученици, каза им, като повярвахте, приехте ни Света го Духа, а те му отговори, нито сме чували да има Дух Свети. Той им рече, в какво се кръстихте, те отговориха, в Йоановото кръщение. Павел каза, Йоан кръщава с покаяно кръщение, казвайки на народа, да вярва в оногова, който иде след него сиреч в Христа Исус. Като чуха това, те се кръстиха в името на Господа Исуса. И когато Павел възложи на тях ръце, слезе върху им Дух Свети и те почнаха да говорят на разни езици и да пророчестват. Всички бяха около 12 души. И като влезе в синагогата, Павел проповядваше без страх и през 3 месеца наред беседваше и увещаваше за Царството Божие. Но понеже някои се ожесточиха и упорстваха, злословейки пътя Господен пред народа, той, като ги остави, отдели учениците и всекидневно проповядваше в училището на някого си тирана. Това трая до 2 години, че всички жители на Асия, както юдеи, тъй и елини, чуха Словото на Господа Исуса. А Бог правеше немалко чудеса чрез ръцете Павло. Тъй, че донасяха и полагаха върху болните кърпи и убруси от снагата му и болестите им се махваха, и злите духове излизаха от тях. Някой пък от юдейските заклинатели, скитници наченаха да изговарят името на Господа Исуса на тония, които имаха зли духове и казаха, заклеваме ви в Исуса, когато Павел проповядва. Това правеха някои си 7 сина на юдейския първосвещеник Скева. А злият дух отговори и рече, Исуса познавам и Павла зная, но вие кои сте? Изскочи върху им човекът, у когото имаше зъл дух и като ги завладя, прояви срещу тях такава сила, че те голи и ранени избягаха от оная къща. Това стана известно на всички юдеи и елини, които живееха в Ефес и всички тях нападна страх, а името на Господа Исуса се величаеше. И много от повярваните идваха да се изповядваха и откриваха делата си. А мнозина от ония, които правеха магии, като събраха книгите си, гореха ги пред всички. При това пресметнаха цената им и намериха, че достигна до 50 000 драхми сребро. Тъй мощно растеше и се усилваше Словото Господне. А когато се свърши това, Павел си тури на ум, като премина Македония и Ахая да иде
в Йерусалим и каза, след като бъда там, трябва да видя Рим. И прати в Македония двама от ония, които му служиха, Тимотей и Ераста, а сам остана малко време в Асия. А онова време беше голям смут за пътя Господен. Някой си златар на име Димитър, който правеше сребърни храмчета на Артемида и доставаше на заечите немалко печалба, като събра тях, па и други работници на такива неща, каза, другари, знаете, че от тая работа зависи нашия добър поминък. А пък виждате и чувате, че не само в Ефес, но почти в цяла Асия, той Павел убеди и обърна доста народ, думайки, че не са богове тия, които се правят с ръце човешки. Тъй, че има опасност не само това наше занаятие да дойде презрение, но и храмът на великата богина Артемида да се не смята за нищо и да загине величието на същата, която цяла Асия и Вселената почита. Като чуха това, изпълниха се с ярост, закрещаха и казах, велика Артемида Ефеска. И цял град се разбунтува и като грабнаха Гая и Аристарха, македонци, Павлови спътници единодушно се втурнаха в зрелище. А когато Павел искаше да влезе между народа, учениците го не пуснаха. Също и някои от асийските началници, понеже му бяха приятели, проводиха до него и го молиха да не се показва на зрелище. И те едни крещаха едно, други други, защото в събранието имаше безредие и повечето не знаеха за какво се бяха събрали. По предложение на юдеите бе и извикан измежду народа Александър, като даде знак със ръкла, Александър искаше да каже защитна реч пред народа. Но когато узнаха, че е юдей, всички завикаха с един глас и краскаха около 2 часа, велика Артемида Ефеска. А градският писар, като усмири народа, каза, мъже Ефеси, кой човек не знае, че град Ефес е служител на великата богина Артемида? И нападналият от Зевс нейн идол. Проче, щом това е неоспоримо, ние трябва да бъдете мирни и да не вършите нищо необмислено. А вие сте довели тук мъже, които нито храма... Тия мъже, които нито храма Артемидин са обрали, нито богинята ви хулят. Ако пък Димитър и художниците, които с него имат, да се оплакват против някого, то има съдебни събрания, има и проконсули. Нека се тъжат един против други. Ако пък за нещо друго придирите, то ще бъде решено и в законното събрание. Защото има опасност да бъдем обвинени в бунт поради днешната случка, понеже няма никаква причина, с която да можем да оправдаем това сборище. Като каза това, разпусна събранието. Амин. Това е 19-та глава от Деяния на апостолите. Апостол Павел премина през горните страни Галатия, Фригия и дойде в Ефес. От миналата глава знаем, че там остави Акила и Прескила. И като намери ученици, 12 души, попита ги, като повярвахте, приехте ли Святия Дух. А те отговориха, нито сме чували да има Дух Святи. Какво се кръстихте в Йоановото кръщение? И много хора читат, че Йоановото кръщение е достатъчно, но в България, в християнския свят вече няма Йоаново кръщение. Покайно кръщение. И като им обясни писанията,
Те се кръстиха в името на Исус и Той като възлагаше ръце върху тях, Святия Дух слизаше с тия белези. Говорене на чужди езици и пророкуване. На едно место е славене на Бога, на друго место е пророкуване, на друго место говорене на езици, но всички тия белези говорят, че Святия Дух е слезнал върху тия хора. И отговаряме на ония, които велики пастири, учители, които са написали големи книги, в които казват, че Святия Дух е слезнал един път на Петдесетница и край. И повече не е слизал. И сега не може да слезе. А той е слезнал в Самария, в дома на Корнилий, в Ефес и на много други места, които не е писано в тази Библия. На много други места, където не е писано в тази Библия. И затова, когато излезна да препират такива хора, кажете, имете от 19 глава. И какво стана в Ефес след като Святия Дух дойде върху много хора и всички там имаше хора, които се занимават с магиосничество. Но през тия две години апостол Павел обясняваше на ефеските жители, това са две години, какъв е пътя Господен, какво трябва да направят и те се покаяха. И още нещо, нали, тук една сестра ни даде, сестра Гара ни даде една такава учителка, която казва, че помазването на дрехи, молитви върху дрехи, помазването на дрехи е окултно действие. И ние тук четеме. Това трая до две години, тъй че всички жители на Асия, както и юдеите и елини, чуха Словото на Господа Исуса. А Бог правеше немалко чудеса чрез ръцете Павла. Тъй че донасяха и полагаха върху му, върху болните кърпи и увруси от снагата му и болестите им се махваха и злите духове излизаха от тях. Ето тук пример, когато върху дрехи на апостол Павел са осветени в молитва. Имаше един епископ Партений на времето. Помниш? То обикаляше храмовите празници и когато свършваше богослужението, донасяха много дрехи пред него и някой път той лягаше върху дрехите, друг път идваха много хора, той там патрахила и тия ги завиваше всичките и се молеше и са ставали чудеса и знамения и царения, които обаче не са били, нали, съобщавани на народа, защото така беше на времето политиката. И така дядо Партений като чуеха, от цяла София тичаха на тия молитви накрая след службата, така че не само в едни събрания, но и на много други събрания Господ развързва, освобождава и царява. Но тук има един случай, на който трябва да се спрем, защото много хора си въобразяват, че след като са проговорили на езици или са почувствали Божието помазание, което идва с сила, идва с радост, идва с топлина, идва понека на Святия Дух, дава и външен белег, че е между нас. Напоследък тия хора, които са десетина хора, за които се молихме и Бог ги изцерява, нали, и самите болни изповядват и ние изповядаме и усещаме големо помазание. Изведнъж идва върху нас големо помазание и ние знаем, че този човек ще бъде изцерен. А не сме ние, това е Святия Дух. Но Той го върши, ние само. И това е белег, че това, което Господ ми е казал, е истина. Ония хора, които не са много вярващи, какъвто е един случай сега на ново повярвала една жена, която е с
тумор в главата с разсейки. Лекарите са ги дали до тук. И отиваме при нея, приемаш ли Господ за свой, Господ и Спасител, приемам. Искаш ли да сключиш мирен договор? Искам. И когато се помолихме за нея, тя се запали. Такъв огън вика в главата ми, нещо работи в главата ми, нещо става с мене. Този огън дойде и върху нас. И аз съм сигурен, че тази жена е изцерена. Тя, Господ е изцерена. Другите казват, о, какъв мирен договор, бе, ти ви си тия договори. Не се получава. Защо? И защото не вярват. Защото ходят на църква по 50 години и не искат да го приемат. Че сключването на мирния договор е толкова важно. Как сключват мирен договор тия артисти, певци, музиканти и рокери, и сключват договор с дявол? Така ние сключваме договор с Бога. Отричаме се от Сатана, отричаме се от духа на Антихриста, отричаме се от духа на лъжепророка. Пред целия невидим свят покаиваме се и приемаме Господ Исус Христос за наш Господ и Спасител. И Господ върши чудеса. Ето така става и в Ефес. Така става сега и в София. Така става, аз оня ден ги броях по 5-16 души, тия няколко месеца Господ ги изцерява от рак. И те приемат точно това, което Господ каза на времето, 78-ма ли, кога забравих коя година. В мирния договор са писали 84-та, но не е верно. По-рано беше. По-рано беше, когато Господ каза, какво държиш в ръката си? Мирния договор на грешника с небето. Това е универсално лекарство за всяка болест и рака, който го приеме неформално, а от сърце, ще бъде изцерен. Който го приеме формално, или го отхвърли, няма да бъде изцерен, ако ще за него да се молят хиляди християни. От хиляди църкви, който го отхвърли, няма да бъде. Един от тия, дето го отхвърли, беше 10 хиляди души се молиха за него и той се отиде. И не иска да ни приеме там. Нали? Неговата бивша секретарка, а аз имах сън. И аз му казвам, той ела, ще се ръкоположим за дякон. Абе, аз не искам да ставам дякон. Нито пастир, нито дякон, не ми трябва титли. Имам си една титла, която си я много си уважавам. Аз съм един недостоен слуга на Господ. Толкова. Негоден слуга на Господ. Не, ние ще пееме и Господ ще го изцери. Добре, ейте, няма да стане. Ето и сме и други случаи има. Извикали сте ние да дойдеме да се молим за... А, не сме ви викали. Ние искаме други хора да дойдат. И ми добре. И си отиваме. Тие, които ни приемат, това са хора, които благодариме на Бога. Ето вие сте свидетели. Тук дойде брат Мирослав. Жена му имаше бучка на гърдата. На другия ден бучката не е. Тя даже не е казала, че има бучка на гърдата. А ние се помолихме за нея да излезе напред. И бучката не е. И изчезна. Какво става? И Господ изцерява. Господ върши и сега същия чудеса, както ги е вършил при апостол Павел. Но трябва да се изпълнат неговите условия. Неговото условие да се отречеш от Сатана, да се отречеш. Вие го видяхте тук Красимир, нали го видяхте? Вънка плачена, с страшни болки по цялото тяло. Разсейки от рак на лимфите. И умираш. Молихме си за него, първо болките престанаха. Отидахме там с Димчо, един куп с книги. Казах ви тук за тоя Мао Цзедун, не знам кой. Викам всичко това е там за буклука да го изфърлят. Обаче жена му не е вярна. А, не, това не, това не, това не. Отидохме си, обажда се на другия ден. Еми, болките продължават. Помните тук, че той плачеше. 8 дни не беше коренирал. 8 дни. С рак на коремната област, на лимфи. След молитвата почва да уренира. Сега е по-добре. Много по-добре. Но днеска Димчо ми се обади и каза. Питам го, ще изгориш ли книги? Аз ще ги изгоря. Помни сега какво казваш, защото Господ те чува. Ти сега каза, че ги изгориш. Ако не изгори, ако не ги изгориш, сам си си виновен. За какво ти са тия буклуците? Нито ще ги четеш,
нито ще четеш тия боклуци, обаче Господ да докосне съпругата му, защото врагове на човека са неговите домашни. Врагове на човека са домашните. Те се обаждат където не трябва, съсипат вярата на своите си, на роднините си и затова ви моля да се молим за тия десетина души, които напоследък един след друг Господ ги изцерява. Да устоят до край и да ги опази, да не се отклонат. Но ето тук синовете на Скева, заклинатели. Има и християни, които заклеват бесовете да напуснат. Може да се използва думата в името на Исус да бъде да закълнеш някой, който се опитва да лъже и да хитрува. Обаче горко му око излъжи. Извикаха ме 5 пастири да ме вразумяват. Доведаха един, аз му дадох думата, в дружба беше. Той дойде с жена си и почна да се кълчи там, да танцува пред амбона и аз му казах, махи се оттам. Вие може да изгонвате духове. А там имаше деца и каза, всички до един, вие може да гоните зли духове. И аз го питам, а децата? И децата? Викам, махай се от амбона. Махай се от амбона. И децата. Защото аз съм свидетел на едно момиче, което идваше с баба си горе в Първа Евангелска, 82-а и 4-та година, от Севлиев. То не е слушало и е запечатило и събира учениците си. Излизат от училище, отидат в гората и почва да се моли за болните деца. Полага ръце момичето и се моли. 10 годишно беше. И изведнъж се сковава. Бърза я лукавя. Докараха я там при нас и аз се питам, какво си правил? Ами събирахме се в училище, баба и вика, ама как се събират? Еми така. А гони ли ти духове? Ми гоних. Абе момиче, немаш сила, немаш власт да гониш тия духа. Това не е играчка. А това не е играчка. Не се занимава с тия работа. И затова ме извикаха да ме съдат. Обаче имаше една Тони, идваше от Волой. Не знам, някой може да я помни. Гада я помни. Тони. Излизам от канцелярия. А преди това, аз им казвам на пастирите. Кой изпрати той Красимир Дорев в дружба? Ние не сме такива, какви казахте там. Администратори. Ние не сме администратори. Ще ви закълна Божието име. Ще ви попитам Божието име, ако излъжете, знаете какво ще ви... Не, чакай. Един от братята. Брат Петре, ти колко песни от песнарката знаеш на Исус? Не знам, не съм ги бръл, колко знам. Може да знам някого. Примерно една знам. Не в красиви речи му. За да отклонат разно. И в това време ми звъни по телефона Тони. От Волой. Брат Петре, виждам те, че си застанал пред 5 мъже. Всичките са с маски на главата. Дойди! Какво да правя с тия пастир? Чао! Виждам ли? Да. Това е. Разбирате ли? Бог употребява ли? Ето, тя не идваше. От време на време идваше. Но Бог не е употребава. А тя отде знае, че са 5. И после един от братята казва, еди кой си го изпрати, ама не си признал. И сега чуваме, че тия хора, които са гонили духове от тук от войни на Христа, са заминали за Америка и един след друг се самоубил. Трагедия. Хвърлят се от етажите, от там небостъргачите долу и на земя. Хора, които тъпчеха Сатана. Аз ходих само един път на техно събрание в Студентски град. И Господ ми даде видение. Бехме на последния ред с брат Цецо. Цецо йогата му викат, нали? Знаете го сигурно, ходи на запис. И аз му казах, Цецо,
При това момиче, което е на първия ред в ляво, виждам един червен дявол при него. И това момиче почва да скача. Скача и пляска, скача и пляска. Викам, сега дявола се премести на другия край при едно момче. В този момент другото момче веднага почва да скача и да пляска. Разбирате ли кой дух ги кара да скачат и да пляскат? Да. Това Святия Дух ли? Не. Как си е? Това ви казвам. Това ви казвам. И сега получаваме информация, че някои от тях самоубиват, че две момичета се върлиха от 12-ти етаж там в младост и други такива трагедии. Защо? Защото е това са направили. Защото не искат да слушат. Не искат да слушат. Има разни учители, сега ми донесоха една книга за дявола, че той бил, не знам какъв бил, че нали, ние трябва да го мачкаме дявола. И вие знаете, че ми донесоха една книга за, как се казва, че това, Декарт ли какъв беше, който заповяда на дяволите, какво да правят. И им казах да ги изгорят тия книги. Една страна не ги изгорила и сега тя има проблем. Сега има проблем. Чуваш гласове нощно време, нещо е гадно, изподени, тръпки, цялото тяло е с самочувствие, нали? Затова не ги внасяйте тия лъжи в домовете си. Ето виждате какво се е случило с тия синове на първосвещеник. Това не са случайни юдеи. Синове на първосвещеник. И те какво казаха на злия дух? Заклеваме ви на злите духове в Исуса, когато Павел проповядва. А злият дух отговори и рече: Исуса познава и Павла знае, а вие кои сте? И като скочи върху тия човеци, в когото имаше човека, в когото имаше зъл дух, и като ги нападна, прояви срещу тях такава сила, че те голи и ранени избягаха от оная къща. Ето ги седем, не един, седем души, мъже, синове на Скева. Не можаха да справят с един обладал. Защо? Защото не им е дадена власт. Не им е дадена власт. Исус, когато Павел проповядва, ако беха се покаяли, ако беха повярвали, но тия заклинания, аз също съм слушал такова заклинание, в моето село имаше там една жена, ходеха при нея да им паят и я чувам какво прави. Зли духове, мъже ли сте, жени ли сте, къде ходите, заклевам ви в тия, на този човек здраве да донесете. И човек оздравява. Обаче почва да го гази нещо, да го отия. Духове са вече върху него. Те съгласяват дяволите, нали, да не я мъчат, да не го мъчат. И вместо да се покая този човек, казва, бе, добре ми е, сега добре ми. Имаше дедо Мито един там, под мене живееше. Вика, прибавя ми, вика жената. Прибавя ми. И после го сънувах, че Господ, той е влезнал там от дясната страна и Господ казва, тук е един дошъл и много добре знае, че мястото му не е тук. А той до мене стои така в съня и двама ангели върват с Господ и каза, той им каза, изсвърлете го, хванаха го. Затова нямате работа, ходили сте, знам, и на врачки, и на гледачки, и на баячки и така нататък. По-надолу четеме за тия магиосници, които се покаяха. И аз съм го сметал тук по таблицата. Изгориха книги, които струват 12 500 сребърни. А Юда предаде Исус за 30 сребърни. 12 500 и изгориха тия книги. Магиосници. А днес, като кажем на някой човек, изсвърли Дан Браун от къщата, той е богохулник, нали, пише лъжи за Господ Исус Христос, за някаква сватба с Мария Магдалина и така нататък. Той казва, тази книга струва 32 лева. Еми,
32 лева. И децата му седат болни. Бехме в Доброславци, една жена, децата ги мъчат дяволи направо. Децата си казват, че ги гази някой нощно време, пищат. Викам, имаш ли Дан Браун? Имам. Ето я, имам. 32 лева. Или я изгори, или ня дай да изгорим, и тия деца да бъдат освободени. Да ви я дам, да я продадете вие и да си вземете. Ами ти си я продай. Изгори ги. Едното дете е на 6-7 години, другото е на около 12 момичета, момчето е по-малко. И се обажда момичето и казва, обажда ми се пътър. Чичо Петре, молете се, моли се за нас, бе, мъчат ни тия дяволи. Майка ти изгори ли книга? Ми тя не иска да я изгори. Вие разбирате ли, че тази майка е вързана? Тя е вързана, детето изстрада и тя за една книга. Не се сетихме да й дадем 38 лева да ги дадем. Да я даде. Защото не може в къщата да има мерзости и Бог не влиза в такава къща. Очистете домовете си. Очистете домовете си. И не се колебайте, защото сънувах сън, че започна много народ и София и се появи някакъв огън и този огън почна да гори. Наред. Ама като от горилка. И гори народа насекъде. И аз питам, какъв е този огън? Всички ще бъдат изпитани в огнено изпитание. Всички ние ще бъдем изпитани. Домовете ни ще бъдат проверени. Очиствайте сега на време домовете. Хвърляйте тия буклуци. Нема да ги четете. Война и мир. Ще четеш ли война и мир? Ма нема да го четеш това, бе, сестро. Освен това, ако нещо те интересува, сега има Google. Пишеш там тая книга и почваш да четеш, те ще я напишат. Очистете домовете. Добре, така. По-натам, какво стана? Това време се появява голям смут. Защото някой си златар Димитър, който е правил сребърни храмчета на Артемида и е доставил на ячиите голяма печалба. Той събира другите работници и ги настройва. Вижте народа колко е прост. Почва да крещи, да вика, защото той е Павел. Не само е унижил Артемида, тая лъже богина, но и направил техния занаят да запусте и те от това си изкарат прехраната, да лъжат хората, като носят храмчета на Артемида, че всичко и ще им бъде наред. И той прави така, че има опасност да загине величието на Артемида. Щом загива от човешка дейност... Величието, щом загива, значи прави му смет. Каква богиня е това? Трябва да загине, щом е от човеци. И като чуха това, изпълниха се с ярост. Крещяха и казваха велика Артемида Ефеска. 2 часа крещнат. Но учениците са предупредили апостол Павел да не отиде да не го смачката. И така, като крещаха, не знаеха какво крещаха, защото едни крещат едно, други крещат друго. Така се получава някои пъти на тия митинги. Кой не скача е червен, кой не скача е син. И почва да скача, почва да крещат, да викат и знаем какво става на тия митинги. И така избират народа, избират между тях Александър, когато той иска да говори. Но когато знаха, че и той е юден, всички завикаха в един глас и крещеха 2 часа велика Артемида Ефеска. Да, много велика. А градския писар, като усмири народа, каза, мъже Ефеси, кой човек не знае, че град Ефес е служител на великата богина Артемида и нападналият от Зев нейн идол?
От една страна сегланът на Артемида, от друга магьосници и от трета заклинатели. И по-късно апостол Павел ще каже, в Ефес се борих като с верове. Ето, от едната страна са идолопоклонници, от другата страна заклинатели, от трета магьосници. И слава Богу, че тия хора, някои от тях, от магьосниците, са станали християни. И той писал какво им казва, проче, щом това е неоспоримо. Ние трябва да бъдем мирни и да не вършим нещо необмислено. Кой не знае, че град Ефес е служител на великата богина Артемида и нападналият от Зев, нейн идол. Ако пък Димитър и художниците, значи този човек е разбрал за какво става дума, които с него имат да се оплакват против някого, той има съдебни събрания. Има и проконсули, назначени от Рим. Нека се тържат един против други. Ако пък за друго нещо придирвате, то ще бъде решено в законно събрание. И така усмирява народа. И разпуска това събрание. Така апостол Павел придобива ученици в Ефес, създава се Ефеската църква. По-късно ще дойде в Ефес, ще повика презвитерите на цяла Асия и ще ги ръкоположи и ще ръкоположи по църквите презвитери. Тук стават тия събития, ние ги приемаме като нещо реално. Сега има такива богослови, които казват, че това са примери, това са не знам какво, че това може да не е било така. Аз обаче вярвам, че това е така, защото евангелист Лука е бил, който е писал Деяния на апостолите, е бил вярващ човек, имал и страх от Бога и той не може да пише нещо, което не е така. Тия събития, аз вярвам, че са били точно така. Те са се изпълнили. Те не са така символи или примери някакви, но е имало такива случаи. Имало и сме и ние такива случаи, когато някои демонизирали сме се опитвали да го развързваме, освободаваме и той е крещял, но той не иска да се покая. Иво, учител по астрономия, явно се е занимавал и с астрология и той е демон, който го държеше, накрая изкрещял, аз не съм бил там, нека да се били тук към Слоги, май беше в Слоги, неква вила. И от него изговорил този демон и изкрещал и казал, аз съм Иштар. Аз съм Иштар, началник на магьосниците. И аз ще го убивам. И го убива, и той умира, и го отиде. Той, брат Павел, го пускаше да проповядва в Божия църква. Беше учител. Първо този демон го накара да се пропие, започва да пие. Ние ходехме, жена му се обажда по телефона. Ние ходиме с Димчо да го търсиме по Пирогов, няма го. Те го прибират тук, по Пирогов, тук, в трето районното, нали пиян. Иначе, добра душа, когато е трезен, добра, Иво бе откажи се от тази астрология бе човек, астроном. Не. Ма това е демон, той го държи и го лъжи. Той много добре знае, че астрология и астрономия са много различни. Това е измама. И така си отиде и ние не можахме да му помогнем. Не можахме да му помогнем, ще го убием. Вие знаете за Татяна, една екстрасенска, може би сте чували от Варна, която е започнала с гледане на кафе. Тя е учителка по професия, започва с гледане на кафе и един ден вижда, че стаята й се изпълва с мъгла и чува един глас, който й казва, сега много ще познаваш и почва да познава. И почва да познава и какво става? Тя пожелава накрая да го види, кой е това, който й говори и той я пита в какъв образ да ти се явява.
и вижда една редица от много красиви мъже до най-извратителни същества и живот. В кой образ искаш да ти се явя? И разбира и казва това на свещеника и той и казва: какво си направила, бе? Ти си призовала врага на човешкия род. Врага на човешкия род. И той казва: първо ще убия мъжа ти, а после и сина ти, ако ти не ми служиш. И наистина мъжа и казва: глупости! Обаче като влиза в хола ли в спалнята, вижда леглото изведнъж се повдига във въздух и стои така във въздух. Мъжа и го види, че това прави лукави. И защо става така? Защото народа ни е непросветен. Има предупреждение. Посланието на апостол Юда. Архангел Михаил не посмя да изговори хулна дума, но каза: Господ да ти запрети, а тия говорят каквото не разбират и не знаят. И тия хора, които не разбират и не знаят, страдат. И наистина мъжа и загива на тая жена. Обаче гордост има. И отхванен е такъв дух на гордост. Но това е забележително за тия майотници, какви са били толкова скъпи тия книги. 12 500 сребърника трупат ги пред краката на апостолите, запалват ги и ги изгарят. Запалват ги и ги изгарят. Така, ако имате нещо, сте забелязали допълнително, може да кажете, може да питате във връзка с тия и кръщенията, и царенията, и бесовете, и магиосниците, и тия крестъци на идолопоклонниците. Ще срещнем такива. Виждате, че на всеки има съпротива. Веднага има съпротива. Там, където Бог действа, веднага идва съпротива. Ако всичко е по мед и масло, ако в някоя църква всичко тече по мед и масло, тая църква спи. Може да се обзаложите, че тая църква спи. Там няма живот. Когато ни обвиниха, нали, брат Димитър Количев дойде, беха го пуснали от затвора, и каза: брат ми, моли ние да се молиме нашето събрание да възстановят, да ни възстановят първа евангелска и ще възстановим и тия събрания, които бяха в малкия село. И ние се молихме, брат му се разболя нещо, излезе от концлагера, лекува се тук нещо, в това време дойдеха тия промените, нали, 90-та година. Той се качи на авона, обаче ни каза за нас: не може да ви приемем, защото сте много шумни. В църквата трябва да се пази пълна тишина. И брат Цецо, царство небесно, казва: знаеш ли къде е най-тихо? Къде? В гробищата. В гробищата е най-тихо ви. Щом като има шум, значи има живот. Има живот. И там дошъл след това един чужденец от Америка, в Първа евангелска. И децата били наредени отпред, нали, едно до друго наредени, там младежите и всичко мълчи. Муха да бръмне, си се чуе. И пастира казал: а тия деца са болни, нали, за тех ли ще се моля? А къде са здравите? Как, къде са здравите? Тия деца са здрави. А, не може децата такива да мируват. Децата, ако са здрави, те ще търчат, ще дигат юрнтия. Къде са здравите деца? Разбирате ли, че това изкуствена тишина? Хубаво, нека има тишина. Обаче, където има живот, има врява, има шум, има нападения. Ето, виждате нападения, врява. Гонене. Още всека глава виждаме едно и също нещо. И затова и при нас се появиха напоследък некви идват разни съпротиви, разни откровения, разни не знам какво. Специално да се... Бог говори специално на Петър Белен да се даде. Нали? Да се говори, да се отричаме от католиците. Да се отричаме. За какво да се отричаме?
Ние не имаме представа. Аз също имах негативно отношение към предишния папа. Бенедикт ли беше? Бенедикт. Защо той направи едно изказване в Страсбург, което не е верно, което не е истина. Обаче онзи ден един мой племенник ми донесе една негова книга. Исус от Назарет. И като почнах да я чета, разбирам, че този човек е дълбоко вярващ човек, много просветен, с много неща е наясно, с много неща тълкува. За отворник просто за тълкува там Отче наш. За всяка дума има значение. Как тая молитва е и лична, и обществена. Нали? Лична е, когато ти се отнасяш към Бога, да дойде Твоето царство. И там е също, Твоето мания, царството ти. Нали? Трябва да е точно Твоето царство. Нали? А след това, какво казвам? Хлебът наш насъщни, дай го нам, на всички, не на един. Да. И не ни въвежда в изкушение. Нас, всички, църква, значи личността и също говори за, за общението с Бога. Нали, аз само прочетах няколко, той вчера ми е донес. Има две неща, които християнина трябва да прави, за да бъде в присъствието на Бога. А човек, който е в присъствието на Бога, има връзка с Бога, и тая дума се нарича религия. А вие чули сте колко пастири казват? Аз не съм религиозен. Значи нема връзка с Бога. И така си го избирам. И той обяснява кога човека ще има връзка с Бога. Ще има връзка с Бога, когато застане на искрена молитва, в такава молитва от сърце, с мисълта, че Бог е с него и говори с него. И като отвори Библията и чете, да вярва, че като се е молил, това, което чете от Библията е отговор от Бога върху него. Че Бог му говори, а не е формално да изговаря, нали, той, и той го казва това. Има молитви написани, които хората ги повтарят, обаче ги повтарят без да съзнават, че се намират в присъствието на Бога. Те си ги говорят, те нямат общение с Бога, те нямат връзка с Бога. А всеки християнин трябва да влезне в общение с Бога, да чувства, че говори на Бога, не че изговаря думи на вятъра, а Бог го чува. И когато той ги приема така, нали, когато човека така говори с Бога, така се съсредоточи, и той дава един пример. Защо Исус казва скриш на стаичка? Защото общението между душата и Бога е такова, каквото е между мъжа и жената. Мъжа и жената навънка ли правят любов? Трябва да има територия защитена от външните погледи, от външните. Затова трябва да бъдеш на колене сам. В скришната стаичка, сам, да си говориш с Бога, да четеш Словото му и това, което го четеш, да приемеш, че Той ти говори. Че не ти говори апостол Павел, а ти говори Бог. Не ти говори Йоан, а ти говори Исус. Това, което той говори, се отнася за теб лично. Не се отнася за комшията, за тебе се. И тогава се установява връзка между човека и Бога. Или той човек става религиозен. Той има обратна връзка с Бога. Докато пастирите говорят, ние не сме религиозни. Защото разбират под религия традиция. Обредността. Обрядност. Обрядност. Традиция. И така, нали, казвам това, че и аз се заблуждавах. Като чух това изказване там в Брюксел, нали, с политика се занимават, викам, о, о, и то папа, и то е същия. Как се казва той? Рацингер, Йозеф Рацингер или Бенедикт. Бенедикт VI. Немския папа, бе. Да. Напиши си... Иисус с две от Назарет и почне да четеш. А, той се говори за Бенедикт 16 ли? Да. А, не, не той. За това не знам нищо. Но едно знам за поминалия папа,
Господ ми откри, че Той е в небето. Йоан Павел е втор. Той е в небето. Той ходи с бели дрехи. А неква си там проститутка от Еквадор, Бог и се явили и казал, че Йоан Павел II е в ада. Точно на тая проститутка той ще й каже. Защото е папа, затова е папа. Да, веднага отишъл в ада, защото нали така се и нареди другарите да го кажат. Но тия неща стават и затова от една страна ние реагираме, но от друга страна трябва да се радваме на тия атаки срещу нас, защото от друга страна пък аз съм свидетел какво става. Аз съм свидетел как хора, които умират, Господ ги връща от смърт в живот. От смърт в живот. Една жена, която в Димитровград умираше, помолихме се за нея. Дойде такава сила, че само сме двамата с нея и Димчо след това да се моли, дойде да се молиме за нея. Тя самата се разтресе, запали се цяло, изцерено се. Пет пъти са я слагали на скенер да търсят разсейките по тялото ѝ. Нема нито една разсейка. Пет пъти ходили са в някаква турска клиника, защото на българските вече сигурно не имат доверие. Повредени са им скенерите? Скенерите са им повредени. Първо аз разбрах, че два пъти. Те се обадиха след това. Не два пъти, пет, още три пъти. Търсат разсейките, няма ги. Е, кой го направи? Аз ли го направих? Много простичко. Отрекохме се по мирния договор, отрекохме се от Сатана, отрече се от това, изповядно два-три граха, помолихме се, дойде сила, изпълния с огън, с сила и изгори. И ето тя сега е здрава. И не е само тя. Напоследък имат 5-6, може би 10 души. Тия, които приемат мирния договор, ония, които казват, това са глупости, забранил съм ти, Боржев казва, аз съм ти забранил твоите книги, Капетова. Ха-ха, Капетова мирен дог. Кво си писал там? Ако нарушавам, вика, правилника за движението ми, аз го нарушавам. Еми ти вършиш грях, като го нарушавам. Пречиш на другите. Ти караш с голема скорост, пречиш на други, аз го нарушавам. Ама грях ли е? Ама грях е, разбира се. Ако некой вика, писал си вика тука, ако на некой вола промуше некой, и го убие. Той човек е виновен за смъртта на убитие от вола. Викам, ако ти убиеш с твоята кола, некои го прегазиш, колата ли ти е виновен? Колата ли ще съдат или теб ще ти съдат? Боже, дето е водил вола, той е виновен. Вола, какво разбира в живота? Какво разбира? А то така го пише в Библията, аз не съм я писал тази. Аз не съм я писал. Но това са грехове, които съм ги извадил, за да знаят хората, не че сега те трябват всичко това да го помнят, за да го изпълняват, а да се проверят, да видят, че са грешници и че са нарушавали. И да кажат, това наруших, това, това и Бог. Като кажеш, Господ те чува и те милва и си готов за изцеление. Като дойдеш и кажа, а не, аз имам на Святия Дух, аз говоря едници, аз не знам кой, аз съм пророк. Нема да бъдеш изцелен. Аз съм от пет поколения евангелски християни. Дядо ми е, Вуйчо ми е владика. Дядо ми е пастир. Какъв? Дойдеш ли така при Бога с тия качества, които се представяш пред Него, с тях ще си отидеш. Бог знае, че си грешник, че всички доведни сме, защото така пише, не го казва мат. Който каже, че не е съгрешил. Мами себе си и прави Бога лъжет. Ем мами себе си, ем прави Бога лъжет. И да не мисли, че нещо ще получи. Това е. Нещо искам да кажа. Да, един въпрос такъв. В Библията понякога има... Айде да се една малко. Места, точно така си говоря. Има места, където като че ли по най-странен начин стои един текст, едно изречение и ето 23 стих. Преди това е и прати в Македония двама от ония, които му служиха, Тимотей и Ераст, и там остана малко време в Асия. Следващия,
Това в онова време биде голям смут за пътя Господен. След което някой си златар на име Димитър, който правеше сребърни храмчета, Артемида и доставяше на занайчиите немалко печалба и така нататък, и се разказва нататък. Какво ще рече този стих? И в онова време биде голям смут за пътя Господен. Появил се си лъже учител. Един лъже пророк. Това е смутен против апостолите. Война против апостолите и благовестителите, против църква. Смут от църква. Защо се е вязано? Защото Господ започва да те обърса и да спасява човеци. И аз в събота го казах, сега го повтарям. Когато започнахме да се молиме, в Първа евангелска и изведнъж започнаха да стават много чудеса. Ама от най-различни болести. От тумори, раци, тумори в главите. И записвахме в една тетрадка, записахме 100 души и царе. Точно като станаха 100, тетрадката и четна. Явно я занесоха на държавна сигурност. Но интересно е, че там ни държаха 4-5 години и държавна сигурност, знаеха всичко и не ни закача. Продължаваме да се молим. Тогава ме извика пастир Димитър Тодоров. Той е бивш пастир в 50-та църква, на времето е бил с голямо помазание. Мария Вирчева ми е казала, че е ставало това, което е ставало сега на някои събрания на Белики. Когато идваха вика офицерски жени, жени на министри, нагласени с капели, ходили с някакви такива големи капели, и брат Митко, като почне да се моли, те падат по земята и фърчат капели по цялата църква. Пищат от освобождаване, от бесове и така нататък. Той беше устарял и ослепял. И казал да отида при него. Аз отидах и той каза: какво сте направили вие там в Първа евангелска църква? Ами нищо, викам, събрахме се и аз им казвам: абе, братя, тук пише, а повярвайте, ще полагат ръце на болни и те ще бъдат здрави. А да опитаме да видим това, това слово, работи ли, теория ли е само, истина ли? Еми добре, айде да се съберем. Събрахме се. Дойдоха първо трима души. Една жена, болна от жлъчка, нещо имаше на жлъчката, не помня, възпалена жлъчка, един от язва, един от една стара от Весъни. Помолихме се и тримата оздървах. Жената от Весъни е стара мигка, 14 години не е мигнал. Не е спала 14 години. Ние се помолих и се намолих. А, работиме! Но давай да се събираме. Почнахме да се събираме. Вкусете и се видите колко благо. Да, и той каза: знаете ли какво сте направили вие в Първа евангелска? Пробили сте фронта на Сатаната. Пробили сте фронта на Антихриста. Сега се гответе, срещу вас започва дявола, ще ви нападне от всички страни. Ще ви нападне. Абе как ще нападне? Господ е силен. Абе така е в деяния на апостолите. Ако некъде Бог действа, дявола веднага реагира. Веднага започва. Започнаха и извикаха пастирите. Нали, първо Димитър Куличев, той има нали, Димитър Куличев, защото не се разписа. Двама пастири, които не са се разписали, не са станали агенция на държавна сигурност, са тия двама брата. И на мене ми казва шефа на комитета Цветков: абе, имат деца, бе, жал ми за децата, и не имат да завършат висше образование. Абе, един подпис за тура там, бе. Гържавен? Към господин Цветков. Как така няма да завършат висше образование?
нали, гражданите на Република България са равни пред закон. Абе равни са, ама не може, вика. Втори член на Конституцията казва, че възпитанието на младежите принадлежи на партия. Нема да ги приема. Те се запанаха, пратиха ги в концлагери, негова Тревиковци, брат по концлагер Ожарево. Срещу мен са направили, аз знам, поне 5 опита да ме ликвидират. Даже той опит, къде ти казах, че усетих удар по главата от телефона, това също това, което ми се обади, след няколко дни е катастрофирал и се е потрошил целия. А това са опити, и на мене ми казва Румен Никол, много хора пострадаха ви. Най-добрите ми кадри пострадаха ви. Ами викам, що занимавате? Да, ние какво ви пречим? Да. Ние какво ви пречим на вас? Молиме се за болни. Абе, молете се за болни и стига болните да оздравяват. Ама аз не вярвам да оздравяват. Ама не е искам. Вие сте американски шпиони. Вие американски. И хората се преснаха. Почнаха да ни гонат, да ни преследват, да ни ругаят, да говорят против нас. Измисли какви ли не. Пратиха една монахина, а после още една. Едната монахина казала на Мара Пашова. Аз прах, аз пах вика при брат Петър Велев и той ме завива и като ме завива ми казва: спинка и чадо, спинка. Защо пращат? Защо говори? Ой, ми каля по църква. Въобще не е влезнала в дома ми. Впрочем, идва да иска пари долу. Но не е спал. Никой не е спал с мен. Е такива лъжи, измами. На Бачо Киро на вратата. Една сестра ми казва, една сестра, която те не зна, може да си е мислила, че да е имала някакви аспирации към мене. Ами вика тази сестрата, която води вика, женското сърце, ми каза, стой на страна от това Петър Велев. Той си пада една жена, живее с нея известно време, зарезва и паща друга. И паща друга. Е, тия неща идваха едно след. А отначало аз се ядосах. Обаче пошах после да се радва. Ми каза, що има клевети срещу мене, радвайте се. Нали знаете какво казва Исус в Петър Велев? Защо ги говоря? Знам, после дойдох. Ами на едно събрание казаха Петър Велев е маняк. Той се е въобразил, че има някаква дар. На друго събрание той е мошеник и шарлатан. И ето какво става? Какво им правя на тия хора? Нищо! Нищо, аз се мога за тях. И започнаха шамарите. Разболе се едната сестра, разболе се другата сестра. Аз се моля за тях. Господи, прости, не знаят какво говорят и какво правят. Няма да им простя. Няма да им простя, защото знаят какво говорят и какво правят. Разболяха се от рак и завинаха. Пастирски жени. Пастирски жени отидат. Ама това кой го прави? Сатана, Митко Тазаров е прав. Пробили сте фронта на дявола. Очаквайте атаки. Очаквайте атаки. Не очаквайте ръкопляскане. Може. Защо се получава така? Защото той е дух, който излиза от обладание, той иска некъде да се настани. Или почва да настройва срещу други. Почва да ги настроят тия магиостнически духове тук при в Ефес. Те се надигнаха. Къде отидоха? Отидаха при идолопоклонниците. Велика е. И затова ви казвам сега и на някакви братя директно им казвам, нямате работа по митингите. Моля ви се. А ви има друг дух. Ще ви хване някакъв такъв дух и после чудите какво да правите. Вие ще оправите света. Един някой светец, оле ден чете някоя книга, един цитат от някакъв светец там, руски светец. Откажи се, синко, откажи се от това намерение да оправиш света. Няма да успееш. Няма да успееш да оправиш. Откажи се. Това е лежи в лапите на лукавия. Гледай си живота. Дръж се за Бога.
Нема да го правите. Не може, има дявол, има сили, власти, търгот има. Вижте как закъсва. Говорим, сега коментират там някои тия събития, които стават, как закъсаха виетнамците, това виетнам американци. Закъсаха в тия хора в Америка, които са били в Виетнам. Едни са си самоубили, други са се разболели от психични болести, други, нали, аз гледах някакъв филм, че всички, които са върнали от Виетнам, са били болни, облъчени. Първо на всички са им опадали косите. Косите са им опадали без коса са останали. И маса от тях са убили. Същата история става и с руснаците в Афганистан. Същата. Слушам рускини, там питат една рускина. Лъжат, лъжат по телевизията. Внимали се. Вземаха, мобилизираха с сина ми, закараха го в Афганистан и ми го докараха умрали. И вика, той е доброволец, вика за мен. Какъв доброволец? И ние сега можем да оправим тия събития по света. Аз или Панчо ще ги оправя. И тръгва да оправим света. Нищо не може. Света отива към катастрофа, към гибел. Ето, аз вярвам на това откровение. 70% от българите станаха недостъпни за спасението. Недостъпни. Те са хулили Святия Дух, те са вършили безобразие. Те не могат да се покажат. Не искат, ето, мои... Не искат. На моя първа братовчетка, сина ми вчера беше при мен, аз поговори той професор. Той професор много важен. Хубаво. Знае много работа. Знае, чел много работа. Вярва, че има Бог. Но понеже чел и романа, това Корана, понеже чел и това, как беше на евреите? Талмуда. Талмуда. Чел е много работа. И не може да приеме, вика, аз приемам, че Исус е велик пророк, но не може да бъде син Божи. Защо не може? Защото Талмуда казва, че не може да е син Божи. Защото Корана казва, че не може да бъде син Божи. А също има Корана на руски език. Корана не смее да каже, че Исус Христос не е син Божи. Не смее. Не е роден. Казва, Корана казва... Не е син Божи. Не, не казва. Не. Корана казва, че е чист и свят. Да. Роден от светицата. От девицата. От девицата Мариам. Да. Роден от девицата Мариам с чист и свят дух. Който ще дойде, ще възкръсне и ще съди живи и мъртви. Това го пише в Корана. И те знаят, че Исус ще дойде и ще... Но не е роден от Бога, защото Бог няма жена. Точно това е. Ама не дава. Те това не мога да приемат, че това не става въпрос за такова раждане. Това раждане от Бога, от Дух, защото Бог е Дух. Сега тук той зачетах се това впереди, които задават въпроса. В Англия или къде ли, дигнали скандал там феминистите, защо би Бог бил от мъжки пол? Защо да не е от женски? Ао! Какъвто? И той му отговаря. Бог няма пол. Точно. Бог няма пол. Той не е нито от мъжки, нито от женски. Той е Бог. Той затова е Бог. Защото е над мъжа, над жената, над всичко. Той е Бог, Той е Дух, Той е истина. Той е истина. И така, това ви казвам, че почва ли Бог да работи, некъде веднага почва контратака. Контратака. Няма дали са комунисти, дали са социалисти, дали са квишери, дали са демократи, дали са... Не знам какви християни, почне ли Бог да работи, веднага има реакция. Това ние се надяваме, тия реакции, които идват срещу нас, съжалявам и за това вчера. Но вие говорихте за правдата, че няма тая дума правда, той е написан правда и му влезе на... То му излиза вестника. Излиза му истина.
Правда или за други? Не, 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 вестна, вестна. Сега се разбереме. Има, има правда, идва от право. От право. Право. Истината е друго. Обратното на истината кое е? Лъжата. Ама на правдата, кое е обратното? Лъжата ли? Не правда. Кривото. Кривото. Да. А правото, обратното е кривото. И затова, ами в България викат, аз щех да гледам тая Библия 900 и коя беше там? 870. Има една сестра от 1860 година. За да видим там дали е правда. И сигурно е правда. По-рано трябва. По-рано трябва. По-ранна Библия трябва, защото има голямо влияние от, от руски, тогава има от руски. Да. Той на него му излезе на телефона вестника Правда и вика, той е 1900 и коя си година, от тогава е измислена думата Правда. Е, как ще измисля от тогава Правда? Значи... От тогава ли има право? Римско право от кога е? Кажи ми стиха, аз сега веднага ще го кажа, хрясото да се да се прави какво пише. Стиха ми каже, кой стих е от Битие или от кое? За кой? За правда. Бог е праведен, Негов престол е правда. Прав Христо, то не е за стиха, дали се намира тази дума в Библията? А тя се намира на много места. Намира се. И кога книга, кой стих? Еми в... Стихът е... В псалмите, например. А погледни в Коринтяните 10-та глава какво казва апостол Павел, когато става и започва да говори. Бог ми показа да не читам никой човек да не чит, но оня, който обича правото и върви, и върви по правдата или по правото, угоден. Намери го да прочети, защото да не го отговорим. Искам само да го намерим. Искам да кажа друго. Преди брата казва, заради брат Ради изследвах с конкорданса. Думата правда в синодалния и в протестантския е около 150 пъти използвана. А другата справедливост от 6 до 10 пъти. Защото за мене има библейска граматика, това го споделям, не го налагам на никой. Има и светска граматика. Той търси там в света, а библейската граматика е в Библията. Ама и в света има тия думи, ние не можем. Има, има, има. Освен това, имайте предвид, че езика търпи корекции. Това, дето моята прабаба е говорила, има думи, които сега, нали, аз съм свидетел, там питаха студентите една дума, питат една дума, която аз я знам. Нали? Никой от студентите не знае какво означава тази дума. Питат ги друга дума. Думи, които нашите деди, баби са ги говорили някои. Те са били на български език, но са остарели и са заменени сега с други. И езика, и сега ние, не е праведен, не е праведен, нема праведен ни един, нали? Нема праведен, а нема истинен. Кажи, Павло. За промяната на езика, аз примерно в едно издание на Библията, Новия Завет, чето вместо милостив пише милосерден, по-старо издание. Милостив? Вместо милостив пише милосерден, което ми звучи по-ясно. Милостив, да. Е, милосерден е сърцето. Сърцето, милосерден. Но, преди 9 септември медицинските сестри се казваха милосердни, а сега са медицински. Изчезна милосърден. Милосърдието го отвърлиха и са медицински. Ето, кимвал, кимвал, що звека? Кимвал, какво е кимвал? Какво звека? Какво звека? Това е старо архаично. Кажи, брат Христос, намери ли нещо? Аз искам да питам друго, докато го намера. 35 стих казва, че писара говори там. Всички знаеме, че Ефес е пазител на Артемида и падналият от... В единия превод казва от Зевс, а друг казва Юпитер, идол.
И на едно место прочетох, само го споделям, че това може да е някакъв метеорит, паднали, те са го обърнали на идол, да едно време да се покланят на една богиня развратна, а друго на един от небето паднал идол. Ама да не е паднал, това те са го направили и са лъжат народа. Защо е Зев и Юпитер? Защото за римляните е Юпитер, а за гърците е Зев. Да. Това е един и същи бог. Затова едната Библия, която е там на латински или на английски, се пише Юпитер, ако е на гръцки, се пише Зев. Той е един и същи бог. Но нещо по действието на Божия дух, по писанието, няма е ползва от тия препирни, от тия тая дума, оная дума, какво ще спечелим и ние. Ще ставаме ли по-умни, по-велики, нали, или професори, ще ставаме по... Как се казва това? Езикознание. Едно е притерня, а друго е дискусията, как си говорим спокойно. Да, може да си говорим, може да си поговорим. Не може да имаше един случай, когато Бог говори, при него отиде един цар при пророка да пита дали ще е оздравен. И Бог му каза, няма да оздравее, но ти не му казвай. Разбирате? Няма да оздраве, ти не му казвай, ти ще го сринеш. И ако някой от вас има видение, ние се молим за този човек, и ти имаш видение, няма да оздравее, не му го казвай. Не го казвай, не сривай вярата на човек. Защото ви казвам, извинявайте, и двамата някой път казвате нещо, с което сривате вярата. Е, събота, молим се за този човек, тая жена е в пост. Тецка е пост. Знам и други хора са пост. И Панчо казва, той род не излиза освен чрез пост и молитва. И какво прави момента? Момента се моли. И има хора в пост. И той като казва, няма да излее, какво става? Ама нищо. Ами попарваш човек. Подкрепям. Пречиш, разбира се. Подкрепям, не преча. Каза ли ти Господ, че за него специално този род няма да излезе, освен чрез пост и молитва? Това е за повечето зли духове, които са нападали. За повечето, ама когато един болен стои тук, ти като му кажеш, това род не излиза и ти му попарваш вярата. Пост и молитва. Ама не, той ако искаше пости, ако не иска, няма да пости. Еми ако иска да пости, ама разберете, ако ти си на неговото место и Христо ти каже, Панчо, няма да оздравее, защото трябва пост и молитва. Не, нямам това предвид. Но така се получава, разберете му се. Събара се вярата на хората, които и са зле. Внимайте какво говорим. Благодаря на брат Тимо. Благодаря за това. Ето, хората му се обаждат и питат. Абе, това за мен ли си отнася? Аз съм сърсейки. И сега ви казвам. Обади се преди малко Теодора. Не зраща. Момиче, нейната баба е болна от рак на лимфите с разсейки. И не знам, един от вас тук каза, когато се молихме, край. Нали? Край. Не. А сега се обажда момичето и казва. Лекарите са казали, трябва да те сложим една химиотерапия. И тя отива да я сложат на химиотерапия и като я слагат на скенера, разсейките ги няма. Нали за това се молим? Има ли нещо невъзможно за Бога? Що има разсейки край? Нема край. Той не е един и не са двама, дето Господ ги е изцелил. Митра. Какво каза професор? Това е невъзможно. Тумор в главата с разсейки. Слагат я на скенера, търсят, нема една клетка тумор. Такова и царение. Господ направи на тази жена. И после служиха на химиотерапия и тя свети. Е това казваме, че не се опазват сия и царение.
имаме пълно доверие, нямаме против медицината, обаче всеки сам за себе си трябва да вземе решение. Казвай, брат Христо, и ще запитам. Твоята глава, брат Петър, 10-та глава на Деяния апостолите, 35-я стих, преди 3-4-тия каза, а Петър отвори уста и рече, виждам, че Бог не гледа на лице. Четвърти превода, първият е протестантският, 35 стих. Но във всеки народ, оня, който му се бои и върви, върши правото угоден му е. Цар е градския малко осъвременен, а Петър, но във всеки народ, онзи, който му се бои и действа правда, приятен му е. И синодалният казва така, но от всеки народ, оня, който се бои от него, главна буква, и върви по правда, приятен му е. Правда. Е, сега, да изсвърляйте правда. То не е само тук, това е върху. Не е само. Добре. На 150 пъти не е. Трябва, не задавайте такива въпроси. Не губете хората за хората времето. Ако искате, ще намерим, направим една, дето казва брат Христо, един дет за беседване и за препиране. И не за препиране. Препирането води до смърт. Стига. Така пише. Няма да се препираме. Препираха се с апостол. Няма да се препираме. Искам нещо да ви кажа. С Стефан и Губиха. Вероучението. Научих, че някой митрополит е Ловчински. Има вече училище с задължително вероучение. Частно училище. Частно задължително вероучение. Създадено православната църква, днес към виж. Юли ми се обади от Благоев, че и там има същото училище. И тогава един от християните спасили и къпи казал, аз няма да си дам децата да учат задължително вероучение, защото ще ги учат да палят свещи. Много страшно. Аз съм учил вероучение. Никой не ме е учил да пала свещ. Никой не ме е учил. На сила. Учат се в това. В вероучението се учи Новия Завет. Нали? Преди мене е бил закон Божий. Моите бащи, деди са учили закон Божий. И аз го имам и този закон Божий. Там с картини, с цитати, се изучават притчите на Господ Исус Христос. Всички притчи се учиха, за да може децата да различат добро от зло. И сега, те не разбират, обаче онзи ден ми дойде на гости на един мой братовчет. Те са, майка му ни е братовчетка от към майка, че не е род, а баща му от към баща. Или обратно беше, не обратно. Майка му е сестра, баба му, майка на майка му е сестра на баща. И той дойде и казва, искам това да ви кажа, говорете пред децата, не мърквайте, защото го... Те не разбират децата, те какво разбират? И той ми казва, преди 50 години ти дойде у нас и аз си играя. И слушах какво говориш на баща ми и майка. Ти си минал през Югославия и си отишъл в Македония и си се срещал с един милиционер, който е повярвал в Бога. И този милиционер е видял една змия и един лъч от небето. И Исус Христос му се е явил. И това дете си играе там преди 50 години и слуша. И ние си мислиме, те децата не разбират. Много добре разбират. Ама много добре. А и запомнят. А и запомнят. И вика, аз съм го запомнил това от тогава. От тогава. И аз вярвам, че има Бог. Но понеже чел, същия, който ви казва, чел Корана, чел Талмуд и така нататък. Професор по литература. И една моя пък племеничка на първо братовчетка дъщеря е. Аз съм ви казал. Аз помня, когато ти дойде у нас и започна да разказваш на баба и дядо, как си пътувал пеша от Девня до
товар. И там са 24 км ти си вървал пеша. И на 13 км ти се помолил и си казал: Господи, ако ме чуваш и виждаш, прати ми превозно средство, защото ме заболяха краката. И в това време, когато си бил до километражния там камък, са изкачвали спирачки, един моторист се спрял и казал: за къде пътува? За Варна, много е далече. Е, само 13 км, качвай се да те откарам. Това дете го е запомнил преди 50 години, разбирате ли, говорете ги, те децата слушат. И не дейте да говорите глупости, че те не разбират и не чуват и не трябва да станат 18 години, за да им говори за Бог. На 18 да стават. Точно сега, когато са още мали, виж как тия мои племеници са запечатали това, което съм говорил. Аз съм го забрал. Аз съм забрал, че съм говорил на баща му и майка. А той помни. Има деца, току-що проговорили, говорят молитвата Отче наш и символа на вярата. Има, на Митко Коричев, дъщеря му на 2 години е знаела първи псалом на Израил. Така че продължаваме, брат Димитре, независимо от съпротивата, вероучение, вероучение. Добре. Искам нещо да кажа. Да, да, казвам. Благодаря на Господа, че беше така милостив, че ми изцели очите и съм жив и здрав. И сега виждаш и си. И сега виждам без очила, даже. Чета без очила. Стана ми жал в сърцето за Панчо. Искам да го предложа в молитва, да се молим за неговите очи, Бог да му изцели очите. Иска ли? Панчо? Да. Искаш ли да се молим за Бог да ти изцели очите? Аз се моля непрекъснато. Искаш ли? Ма не е проблем. Аз съм се молил и се моля непрекъснато. Това е специалната бръчка за Панчо. Явно Бог има нещо друго. Ами, вижте, дойдоха да се молим за един човек от Молдешанската църква. Много духовен. Дошъл е от Швеция, там е бил по църкви. Много духовен. Обаче е много болен. Единът се молихме за Георги. И на този имаше видение. Един конник, който препуска и се закача да клони. И ние му казваме: абе Сало. И му казвам: имаш проблеми с баща ти, покай се, защото може да е много лош баща ти. Обаче Бог казва: син, който похули или удари баща, смърт, това е грех за смърт. Ако... И сега... Да се молиме ли за този човек? И той вика: ако Господ има нещо да ми говори, той няма да го каже на Антонио, а ще го каже на мен. И аз и се моля за мен. Ще бъда ли изцелен, Георги? Няма да бъде. Няма. Това е гордост. Не, аз не казвам нищо. Това е гордост. Това е гордост. Трябва да идваме при Бога със смирение. Нямам нищо друго. Да се молим ли за тебе? Ами аз си се молим. Никакъв проблем. Едно, да се молим за защита от такива нападения, които и човешки, и духовни. Аз усещам, да. Вече ще казвам исковете по мирния договор за такива тежкоболни и толкова. Нищо повече. Да се молим и за брат Тодор. Той усетил нещо, което и аз го усещам, но това може да бъде. Нали, имайте преди, че сега техниката е такава, че може от 1 км да ни обстрела. Може по телефона да ни ударат. Аз ви казах, Елия знае, че такъв удар получих, като говорех по телефона, и моята лична лекарка ме заведе пред един лекар там, даде ми едно
някакви толкова мънички хапчета, да се оправиш, да живееш. Но това беше атака. Това беше опит да ме ликвидират по телефона. Могат да го направят. Правят. Те са убийци. Правили са и срещу мене 5-6 опика да ме ликвидират. И сега ги усещам. Усещам, че ми правят, може би, водомагия. Усещам как ме пробива, пирон ме върти тук, да речеме, некъде на тялото, на главата, на рамото, на ръката, на крака. Правят ме. Но тия бесове ще се върнат на главите ми. Защото аз знам, че няма да успея. Няма да успея. Такова усещане усетили брат Тодор вчера. И това е нападение. Горко им. А ние трябва да ги говорим, за да знаят. Да. И да бъдат... За да знаят, че тия, които го правят, ще бъдат ликвидирани. Господ ще ги измете. Казвам го с пълна отговорност. Майор Николов ми каза, най-добрите ни кадри загинаха срещу вас. Изтребихте ги. Това го правят англоамериканците и изтребят нашите служители срещу вас. Ами, викам, всичките ви кадри ще загинат. Оставете ни на мира. Какво ви правим ние, християни? Господ каза, лично на мене ми каза. Взимат решение да унищожат активните християни с лъчево оръжие. Хранат ги изотопи. Аз съм хранен с изотопи. Господ ми откри. Биологическия институт ме поканиха на гости, дадаха ми един сандвич и в този сандвич имаше изотопи. И аз веднага се подух целия. Но ето ви пред вас, жив и здрав съм. Горко на уния, които го направи. Трубиха ме с метил. Приготвиха ми солна киселина. Пострада сестра Виктория. Той, който ми даде метила, катастрофира с собствената си кола. След това катастрофира с държавната кола. След това неговите две дъщери катастрофираха при камбаните и двете му дъщери загинаха. И то не пуста поделение. И всичко това го знаят. И сега посягат на Патриков или на мен или на друг. Нека да знаят, че Господ ги вижда. И когато малко преди на 26 март, аз го казах там, те са го записали, Първо Евангелие. Хранат активните християни с изотопи, ги облъчват с лъчево оръжие, за да ги избият и да унищожат християнството. Така казва Господ, ще натрупам радиацията на главите им. След веднага ме извикаха в Първо район и Румен Николов. Какви глупости говориш, бе? Ти какъв си, бе? Да не си новия пророк, бе? Какви глупости говориш? След 30 дни, на 26 април, гръмна Чернобил. Другар този, а и Владимиров, да. Защото те са комбина, там бойче на Грация комитет. Да. Глупости ли говори? Гръмнали, натрупали радиацията на главите. Сега отново са се активирали. Знаете ли за Томск? Томск, чували ли сте? Еми там гръмна също една централа. Обаче никой не знае. Всичко потулиха. Всичко потулиха. На 8 август. Еми сега какво стана там? Аз ви казах преди две седмици. Господ ми откри. Увеличение радиационния фон. Глупо сте говориш. 16. След две седмици излезнаха по телевизията. Някои говорят, че се увеличил радиационния фон. Ето ние мерим в Русе, мерим, няма такова нещо. Да, да. И след колко, след две седмици, какво казах? 16 пъти, било на 8. 16 пъти се увеличил, 16 пъти. В тайгата са гръмнали атомни бомби. Видени са от космоса. Пожар на храсти не се вижда от космос. Не се вижда от космос. Какво правят? Лъжат. Лъжат. И загинаха най-големите руски ядрени специалисти. Загинали са много хора. Това е. Кажи. За нужда, за молитва. Ще се молим и за тебе. Крака, оправи. Крака, паднах и много ме боли. И гърба, и крака. Гърба, гърба. И крака. Добре. Добре.
Брат Пешо, нека за мъжа ми, той... Кой? Имам проблем с врата. С? Врата много си го говори и не мога да спи. Крака? Ставите. Врата? Врата. Ама отивай надолу, по гръбнака. И краката. Да не ти е правил някой такова? Акупунктура. Акупунктура? Не. Не, масаж. Защото тук Божидар дойде и искаше да те масажирам и към иска. И той почна на гърба така, един пръв. Ооо. Викам, не, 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 това не го е. После тук. И като ме заболе тук работа, и като ме заве гръбнака, целият гръбнак. И това е йогински упражнения. Как се казва тая? Не акупунктура, ами... Змията. Когато като правиш така на гръбнака и тая змия, всеки човек има змия около кръста и тя тръгва по гръбнака, минава през главата и установява контакт с извънземни. Глупости, но народа страда. Добре. А, да ги прочетем ли? Панчо Гюрков, да се молим на Господ Бог да му изцери очите. Амин. Нема проблем. Димитър Ярчев, молитва за здраве и за задължително вероучение пак. Амин. Амин. Вярваме. Брати и сестри, подкрепете ме в молитва пред Бога за моята сестра по плът Цветанка. Вярва в Бога, но не може да чете Библията. Бог да я освободи от този дух, който и пречи да я изцели физически. Амин. Амин. Брати и сестри, моля ви да се помолиме за брат Александър. Много пие, защото много пие. Нека Бог да му даде дух на покаяние, да го освободи от алкохола. Благодаря ви, ваша сестра. Амин. Това са нуждите. Господи, слава да бъде на името ти. Амин. Идваме при Тебе и знаеме, Господи, от опит, че си много милостив, много жалостив. Били сме изцелявани не един път, не два пъти. Видяли сме най-различни изцеления и затова Те молиме за тези нужди, които беха представени сега. Молиме Те за Александър, освободи го от Твоя дух на алкохол и вода и спасително покаяние. Молиме Те за тази мила сестра, която не може да чете Библията. Цветанка, развържи я, освободи я от този дявол. Освободи очите й, освободи духа й. Молиме Те за брат Димитър Ярчев за здраве и отново викаме към Тебе, Господи, за задължително вероучение. И ето чуваме, че във вече частни училища вероучението става задължително. Нека да се вразумат и нашите управници, тези, които работят в Министерство на просветата и тези, които са над тях, да разберат, че е необходимо вероучение в българските деца, за да се учат на морал, на християнски добродетели, на доброта, а не на простоти. Молиме Те да минеш сега от глава на глава, от сърце на сърце, душе святи в името на Господ Исус Христос и да ни докоснеш, да ни благословиш и да ни цериш. Смили се сега над сестра Елия и цери крака й, и цери гръбнака й, и цери раните. Тя е паднала и се е наранила. Господи, раните да бъдат и царени и възстановени, регенерира и премахни болките. И цария съвършено. Благослови Теодор, Господи, пази го от заболяване. Дай му съвършено здраве. И цари
брат Антонио и цели краката му. Промисли за нова работа. Молиме те, Господи, за сестра Йоанна, за нейната работа. Ти си мощен и силен да сложиш ръка и да разрешиш тия проблеми. Молиме те, Господи, за всеки един от нас. Молиме те за брат Васил, боли го врата, има болки във врата. Молиме те и цари врата му, ако е настинал, затопли го, Душе Святи. Премахни всяка болка и всяко страдание. Благослови сестра Цветанка, благослови и цария. Нормализирай кръвното налягане, Господи, слава Тебе. Молиме те и за всички други, между които съм и аз, с това кръвно налягане. И церини, нормализирай кръвното ни налягане, Господи, мощен и силен си. Слава Тебе, да не гълтаме тия тебешири. Молиме те, мини сега, Исусе, между нас. Ти си тук, ние не те виждаме, но с Твоя дух си тук и с Твоята проводна ръка докосни ни. И всяка болест, и всяка немощ да напуснат душите ни, телата ни, духовете ни. Молим и те, и царяви, и премахвай главоболя. И царяви очи. Господи, благодаря ти, усещам, че моето зрение се подобрява. И цари също така и брат Панчо, и цари очите му. Молим и те, и царяви уши. И царяви, и Господи, стави кости, трущяли. Молим и те, Господи, сега и цари ставата на брат Мирослав в Германия. Ти си тук отблизо, Бог отдалече, унищожи раковите маркери там, да изчезнат в името на Исус и той да бъде изцерен. Благодарим ти за изцерението на съпругата му и той да бъде изцерен. Защити уния, които Господи дават свидетелства, че са изчезнали туморите, раците, Господи, сега ако има между нас такъв с маслени образования, с тумори образования, ракови клетки, да измрът в името на Исус, да изчезнат от телата. Господи, благослови ни и помилвай ни, молиме ти, изцери черни дробове, изцери бъбреци, стопявай камъни, изцерявай жлъчки, каналите между панкреаса и жлъчките изцерявай, изцерявай стомаси и черва. Господи, слава да бъде на името, изцерявай далаци. Алилуя, слава Тебе, благодариме ти, Господи, славиме ти и те величаеме, Господи, на силите. Благодарим и ти за здравето, за силите, за храната, за водата, за облеклото, за това място, че си ни отворил да се събираме. Молим и ти за защита на брат Патриков и всички нас от нечестивите, от атаките, оръжията на нечестивите, да се препънат. Моля те, Господи, да ги изобличиш. Защото пътуват за ада всички ония, които посягат на чадата ти, посягат на зеницата на окото ти. Господи, да настане страх и ужас в домовете ти и в шатрите им. Моля те, Господи, ти убийци да се свестат и да се опомнят. Слава да бъде на името ти. Помилвай ни, благослови ни, бъди с нас, благослови нашите родини по плът. Благослови нашите управници, вразумявай ги, Господи, молиме те за мир в София, за мир в България, за мир в Израел. Господи, ето подготвя се страшна война там, Иран, Арабия, всичко. Трупат оръжия, без да си дават сметка какво правят. Господи, ние знаем от писанията, че ти ще защитиш Израел. Всеки, който се опита да повдигне Йерусалим, ще се изкиляви. Нека да знаят всички велики управници на великите държави, че ще се изкиляват те и държавите. Ние те молиме, Господи, да защитиш народа си, да защитиш църквата си, да защитиш служителите си, Господи, по целия свят.
Ето знаеме, че в Нигерия убиват наши брати и сестри. В Северна Корея убиват наши брати и сестри, преследват християните. В Индия убиват наши брати и сестри и на други места. Молиме Те, там им давай стократна благодат, устояват до край. Господи, за да наследат вечния живот и да опазат душите си. Така Те молиме и за нас. Господи, опази душите ни. Молиме Те за сестра Снежана, която има проблеми, болки от левата страна в коремната област. Не знаеме какво е, но Те молиме тази болка да изчезне и тя да бъде изцерена. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, Господи. Слава Тебе! Сега желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твое име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлебът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни провежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Якобо един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, едино същен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради наш човеците и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплатил от Дух Святия и Дева Мария и стана човек. И да разна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погреба и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И Духа Святи, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, кому те поклоняваме и прославяме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, молиме Ти за Недялко в Италия. Благодариме Ти за подобрението, но Те молиме съвършено да го освободиш от тая телевизия, от тоя интернат и от тая порнография. Смили се над съпругата му, смили се над дъщеричката му, над сина му. Молиме Ти и за това момче Иван, около 30 годишен. Господи, хвърли ли кръста, хвърли ли иконата и сега е вързан. И самият той вижда във видение, че дявола оковава краката му. Ние Те молиме да му простиш, Господи, защото така са го наставили некои лъжи учители. Ние Те молиме да бъдеш милостив към него. От незнание, от неразбиране, може би от гордост, смили си за Иван в Италия и Господи да се опомни, да се свести и да се покае. Помогни му,
молиме Те отново за Димитринка. Господи, лекарите казват, че разсейките са изчезнали, но ние Те молиме, ако има проблеми с тялото, каквито и да са, където и да са, ние Те молиме, Димитринка, да бъде изцелена. Укрепи вярата на Теодора, промени сърцето на баща й, да се съгласи да и разреши да ни слуша, да ни слуша нашите предавания, защото това момиче повярва чрез нашите предавания. Бащата, вразуми го, говори му директно на сън в нощта видение. Привлечи и майка и към тебе, за да бъде спасен целият този дом. Благослови всички наши брати и сестри, които са поискали да се молим за тях, там където са, посети ги. Благослови страце Цветанка на Николай, и цери краката, и цери гърба, и премахни болките в гърба. Благодариме Те, Господи, в Твоите ръце се остава. Поклон на името Ти. Амин. Щехме да правим отричане така. Кое? Щехме да правим отричане в понеделница. И в понеделница. Ами трябва да говорихме за това, не за събота говорихме. Вижте, трябва да почнем, ама то трябва да стане преди молитвата. Да. Нали, ние се отричаме и след това се молим. Ами това, казвайте го предварително. Какво пречи да го направим? Виден е за неделство, да, тази. Едни дрехи... Може да седмите, ако има видение да се... Като че ли от най-вон такъв чак, най-вон те се покриват. Макарал дреха оформени и праха да се тя. Добре, дрехи? Да, няма. Добре. Дрехи, като че ли от най-вон, има се тек прави. Ами може нещо и да го правят на неделя. Брат Христо, давай, да не губи ведро. За сестра Илия, като се молеше, дойде благодат върху мене. За сестра Илия, благодат, защото и аз имам някакви проблеми по краката. След това има нещо, което го забрави така. За защита на брат Патриков, това не съм го виждал на филма, видел съм нарисуван. Древността са имали такива каменометателни машини. Това не е като лоз, не е така, не. Един лоз, тук като лъжица, ама огромна лъжица, тук слагат и тук нещо, тук го дръпат са. И то хвърля камъка върху това. Е, такава машина работи и хвърля камъка на някъде. Е, това е бойна машина. На времето. Войските си... Стенобойна. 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 Стенобойни, да. Хвърляха камък и плотно. Гюлета, те са каменни гюлета. За управниците, Господи, благослови управниците, това чувам, това казвам. Не мога да ги благословя, не вършат правда. Италия. Недел. Една ваза с цветя. Цветята, неки са разнородни цветята, едни са към малко по-така едни по-хубави, обаче вазата е сложена така някъде далечко и е като в малко сумрак. Еми ще има резултат в Италия, малко по-късно, малко по-далече. За Александър, който има алкохолизъм, значи виждам една бутилка шампанско, тапата гръмна и течността започна да излиза, даже може би почти цялата течност излезе. Има някакво предупреждение или не знам. Откровение. За вероучение. Виждам свещеник в черно расо, с черна килимявка. Отпред това Патрахиули се казва. То е такова официално, но е да. Като златисто такова, не е черно. Патрахил. Патрахила, да. Ами килийни училища. Господ си призовава към килийни училища. Управниците, като не разбират,
Сега това министър казва. Той и те трябва да се учат. Да сте живи и здрави, да станете можещи и знаещи граждани на Република България. Можещи и знаещи. Така, за брат Васил, болки по гърба. Значи виждам един по-голям гущер, такива гущери, може би има на Галапагоските острови. Да го отклоним, нека дел, дух се маха. За брат Петър и всички, които имат проблеми с кръвното, виждам от тия старите кантари едно време в Плот и Зеленчук с два съда, които се балансираха и виждам, че се е балансирал това. Ние да си балансираме кръвното. Като не ям изобщо, кръвното ми е в норма. Хапна не хапва и се вдига. А като хапна повече, вече пък е отиващо. Така, за брат Мирослав. Значи, има едни манекени, които слагат по време на изпитания на автомобили за катастрофи. И те са, имат отстрани едни нарисувани такива кръгове с бял и черен участък. Не знам какво точно. Значи, може би участъците на деформация къде се получават, но точно на тазобедрената става виждам такъв кръгъл знак. Бяло и черно. Те да са две... Да не би да е падал нещо, да се е наранил. Не се е наранил, просто има някакъв фокус там, който ще се обърне внимание. Има впечатление. Предполагам, че Господ обръща внимание точно на този участък. Атаки от лукавия чрез нечестиви хора върху нашите брати и сестри. Нечестивите няма да устоят в съда и няма да има мир за тях. Така, загиналите заради Бога, те допълват числото на невинно загиналите под престола на Бога. Нещо искам да свидетелствам днеска по някое време след обед, просто така ми беше явно Святия Дух ми внуши да изляза и да се моля. Изех колелото и въртях, имаме едни кръгове там покрай института, различни булеварди и непрекъснато си пеех химни и произнасях Отче наш и символа на вярата и трябва ви кажа, че такава сила имаше, такова посещение звише, че беше нещо изключително и често пъти, когато се воза с колелото, така напоследък особено ми дава хвалебни химни и да се моля с Отче наш и символа на вярата, има невероятна сила. И благодаря на Бога, че го прави това нещо, защото и до ден днешен, може би вече втора година и повече, нямам никакъв инцидент с велосипеда и усещам как Бог ме пази и ми дава сила. Благодаря от сърце и вие бъдете благословени. Има ли друг? За Мирослав, като се молихме, една лодка, брат Петре, и лодката тръгна да се обръща така назад. И тук в горния край имаше един човек. И от обръщането човек е просто фил излетял от лодката. Това е за Мирослав. А за тебе, специално, когато нали се мори за кръвното налягане, да. Викаше, бе, я съм нали, от тия хора, дето кръвното. Без кръв, да. Виждам те, тебе навеси се и в шепата и пиеш вода от една чешма. Коя това чешма? С ръката. С ръка ли пиеш? С ръката, да. Господ избрал ли е така, че водата намалява на кръвното? Чиста вода. А? Чиста вода, а не други питието. Дистилирам, кажи брат. Ами сборно, пуснах. Сега се сетих за брат Мирослав, когато се молеше. Видях така на една маса поставен нов малко флексче.
флекс, от тия машина. Машина, сложена така. Не работи. И работиш. Какво е това? Флекс. А, флекс, малък. Флекс, малък, така се поставя, значи не работи, а поставям така на масата. Сега не знам какво означава. Зарезаме нещо. Зарезаме. Хирурзите имат подобни. Няма да не дава господ. Хирурзите имат такива пробивни разни. Изрязват парчета. И за високото кръвно ти се моли не само за тебе, и за всички нас. Чувам, ти каза, Господи, нормализи го с тебе, нищо невъзможно. Аз чувам, има пречки. Има пречки. За всеки от нас има някаква пречка. От тези, които сме скърбно, имаме пречки. Хвърлите ви. Помахат пречки. Това сега, което го каза той за пиенето му с ръка, има някакъв стих някъде за кой беше този библейски герой, който си избра 300 души. А, които пиеха. Гедеон. Гедеон? Да, и аз се чудя защо е така, и едно тълкуване разбрах, че като пият по този начин, те са винаги готови да посечат противника, а пък ако го пият нещо по друг начин... Ако се наведат, като ние го се прострелят. Добре, да си изправя. Трябва да си готов винаги срещу противника, да реагираш. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с децата и студентите на България, с църквата на Господ Исус Христос на това място, в град София, в България и в целия свят, от сега и до века. Амин! До нови срещи!